Колегата Калчо Петков трябва да е на пряката ни линия с Русенския университет. Да видим дали е така. Да, здравей, Калчо. Здравей, здравей, Петя. Сам ли Ние си? Ние се намираме, както ти каза, в Русенския университет. Не, аз не съм сам. Тук съм с няколко момчета и момичета, които са студенти в Русенския университет и те са от катедра промишлен дизайн. А какво? Защо да не би да ни поздравите с традиционната за един рожден ден песничка Happy Birthday? Чудесно щеше да бъде да пеем, но тогава трябваше да бъдем по-малки и да участваме в новото предаване на БНТ «Феномени». Но тук няма да пеем, ние ще рисуваме. Днес ще рисуваме. До мен е доцент Миланов от Минчев, извинявайте, доцент Минчев от катедра промишлен дизайн. Той е преподавател по рисуване. Доцент Минчев, каква е творческата задача, която възложихте на тези студенти? Първо искам да кажа, че това са избрана група от студенти, от най-интересните. На тях им е поставена следната задача да представят по възможно най-адекватен начин представата си за сателитната телевизия въобще, за сателитен канал и в частност за вашия BNT World. След малко ние ще видим как са се представили те. Каква е разликата между студентите, които учат промишлен дизайн и студентите, които се учат да бъдат художници? По отношение на дисциплините по рисуване или питате? Да. Ами, повече поддържащата функция на рисуването в дизайна, а не толкова аналитичната, както е в изящните изкуства. Примерно. Ние тук виждаме няколко техни произведения на вашата катедра. Ами това са от различни курсове, курсови задачи, курсови работи, представени през годините. А сега да видим те как са се представили. Първата рисунка, която искам да ви покажа, е на тази студентка. Тя изразява две ръце, които са взели земното кълбо в тях, а най-горе е БНТ свят. Надявам се нашите зрители да виждат и бяло, зелено и червено, които са обгърнали така една сателитна вълна земното кълбо. Следващата рисунка е на този студент и представлява едно лично за мен интересно решение на земното кълбо, което продължава като така част от България. Какво точно си искал да изразиш? Еми, с това исках да изразя, че този канал може да се гледа от целия свят, не само в България, и всички хора могат да го гледат, независимо къде се намират. А тук малко по-нагоре виждам така едни кръгове, на които пише БНТ свят. Изглеждат ми като гривни. Сега е доста модерно човек да носи такива силиконови гривни. Някакво твое решение ли е това? Еми не, това са сигнали, излъчени от сателита, които облъчват целия свят. И всички хора го гледат. Така, следващата рисунка, която искам да покажем, това е пак, предполагам, това не е новият графичен знак на БНТ свят? Не, не, казвам се Димитър. Ами това е, скицирал съм планетата Земя, сателит, който е разположен над България, който излъчва сигнали, които по този начин съм представил и символизирал знамето на България. Митко, ти гледаш ли сателитния канал? Ми да, гледам го, понеже излъчват много добри български филми. Аз много харесвам българското кино, както старото, така и новото. Знаеш ли кой е най-излъчваният филм по сателитния канал български? Ми не мога да ви кажа сега. Опасен чар. Опасен чар. Да. Сега. И една девойка. Виолета се казвам. Вили, ти си изобразила, отдолу си написала, винаги има сигнал у вас. Да. Неже едно време, когато нямаше сигнал от телевизията, даваха тази картина. Това може примерно да се показва в началото и да с подмотото винаги има сигнал във вашия дом. Да, както винаги има сигнал и сателитния канал БНТ свят. Програмата му е 24 часова. Едно интересно решение. Интересно решение на момче от Утрекан, което ни го е представило визуално чрез компютъра си. Това 3D ли е? Да, това е 3D. Анимацията е направена на 3D Max. В момента е стил имидж, обаче има и цяла анимация. И всъщност представлява 12-ти рожден ден на сателитния канал BNT World в Русия. И стила, който съм използвал, е детска анимация, подобна тази на Pixar.
и може да видим оживялото лого на сателитния канал, как празнува с оживелия герб на Русия. И се празнува торта 12 години, да. Предполагам, тук има 12 свещички. 12 свещички са, да. Доста интересно решение, но още една дама, която също така по детски начин се опитала да ни представи сателитния канал. Предполагам, ще ми помогнеш ли нашите зрители, за да могат да видят какво точно си нарисувала? Виждате, това е сателит, който е изобразен като човече, така ли? Да, аз съм изобразила точно сателитът под формата на персонаж, който обгръща планетата и сигналът може да достигне до всяка една част от земното кълбо. И последната рисунка е БНТ Свят, България е навсякъде. Нека да я видят нашите зрители. Ще помоля оператора, ако може да акцентува върху това малко момиченце и момченце, които са с народни носи. Там е България. Може би някой ще видят, че България тук е изобразена като България на 6-7 морета и океана. Благодаря. Това ли беше целта? И да, добре. Да, аз съм Денислав. Точно с тия персонажи тук съм решил, нали, да покажа като цяло миналото на България. Нали, традиционни носи са това и да. Като и сателитния канал, който излъчва навсякъде, и хората чрез сателитния канал се връщат мислено в България. Искам да кажа на нашите зрители, че от катедра промишлен дизайн са ни подготвили един подарък, който ще видим в края на нашето предаване. Какъв е той? Лично аз много се изненадах, когато днес дойдох да го взема. Петя? Да, благодаря ти много. Изключително интересни предложения и идеи имаше. Привличането на зрители точно от тази възраст е едно от най-големите предизвикателства за всяка една телевизия. В тази посока БНТ наистина направи пробив с един успешен проект «Големият избор», а сега и с «Красива наука».